Здравейте отново. Пак набързо ще поразсъждавам върху графиката и цената на биткоин и върху това кой е най лошият сценарий от тук нататък пред биткоин и докъде максимално според мен може да се очаква да падне цената. Има вероятности вече и да имаме дъно. Следващото ниво, ако пробием сериозно 30 000 надолу, може би е около 20 000 стария връх. И оттам нататък има само едно ниво, което е като финално максимално най-лош вариант за биткойн и това според мен е 14 000 долара. Като ако цената се задържи известно време, говорим чисто хипотетично, ако продължи тренда надолу, пак казвам, че тренда може да обърне нагоре във всеки един момент също, но ако се задържи надолу и падаме по-бавно и имаме време тази линия червената 200 седмичната да се качи още нагоре, може да стигне до 20 000 и може съответно това да стане вече най-лошия вариант. Исторически до сега 200 седмичната е перфектното време за купуване и обикновено това е дъното на Бер пазара. Виждате, че дори и корона краша. Успяхме да я пробием, но не затворихме отдолу продължително време и пазара веднага се възстанови. Така че тази Moving average линия плюс, плюс самата структура на 14 000 имаме много, много сериозен сапорт. Така че аз очаквам това да е най-лошия вариант, ако тренда надолу продължи. Защо структурата? Ами защото след БР пазара при първото голямо изкачване стигнахме до 14, което пък беше на месечна графика стария all-time high candle, където е затворил. Виждате, че на месечна графика сме стигнали до 14 000. След това тествахме набързо, реджект на цената и след това момента, в който вече пробихме това ниво, имахме експоненциално изкачване нагоре. Затова в момента това ниво от 14 е много сериозен сапорт. Също така, да разсъждаваме кой момент в цялата история на биткоин до сега е бил добър момент за продажба. Понеже доста хора в момента са негативно настроени, мислят си, че ще продадат и ще купят после на по ще купят обратно на по -евтино. За мен тази игра е много опасна. Кой момент в цялата история, като гледаме графиката, е бил добър за, за продаване? Аз лично защо държа и защо играя или държа постоянно и ще държа някакво количество постоянно, където си мисля, че въобще няма смисъл тези Bull и Bear цикли дори да се играят, или някакво количество искам да играя Bull и Bear циклите, понеже искам да изкарам някаква сума, с която да ми подобри живота по някакъв начин. Та изводите аз, които съм се направил, е, че на предния Bull пазар отново бях влезнал в много добри моменти, както и при този, но тогава излезнах прекалено рано още, тук в този момент някъде. Аз мисля, че сега е този момент, в който много хора ще излезнат все още твърде рано. Нищо не е финансов или инвестиционен съвет. Разбира се, пазара винаги може да ни изненада. Може да тръгнем и да имаме много положителен край на годината, но и този най-лош сценарий също трябва да сме готови. Пазара винаги е прав, само ние може да грешим. И ако сме позиционирани така, че да не ни, ни изненада, просто няма къде да сбъркаме. Лично аз тези 50% надолу не ме оплашиха. Ако имаме евентуално още 50% това, за мен би бил най-лошия сценарий. Пак показвам 200 седмична и самата структура на пазара около 14 000. За всички, които гледат краткосрочно, може би треперят да купуват ли, да продават ли. За тези, които гледат дългосрочно, напомням набързо какво означава да сме на 50% спад от 200 седмичната и да продаваме след вече 50% цената надолу? Първо максималната корекция биткоин, която има последните години е при БР пазарите е 85% надолу. Това беше така тук, така беше и тук. В случая ние вече имаме едни 50% надолу. Няма никаква логика вече от тук нататък да търсим да продаваме и да лъжим пазара, при положение, че вече сме доста надолу. По-скоро говоря за тези, които са инвеститори, които гледат дългосрочно. Да видим ситуациите, когато имаме 50% надолу до 200 седмичната, дали дългосрочно погледнато е бил добър момент за продажба. Това е примерно момента тук, когато намерихме дъното на около 200 долара. 50% за да направим до, от, до там сме били примерно на около 400, горе-долу около тук. 400 долара, 50% надолу, стигаме до 200 седмичната, намираме дъното. На някой пукали му в следващите няколко години дали е купувал на 400 или на 200 реално. Същата ситуация е тук. 6000, 50% надолу до 3000. На някой реално в момента пука ли му, дали цената му е 6000 или 3000. Най-добрият вариант, разбира се, е Dollar Cost Averaging и винаги това ще си остане, особено за такива млади инвестиционни класове, които просто за мен е много по-голяма грешка, ако нямаме, дори е грешка да нямаме, отколкото да купим някъде по-нависоко на Dollar Cost Averaging. Аз просто не мога да си позволя да нямам от този актив в момента в сегашното му развитие, в което е където 1-2% го използват и 3-4% го държат, примерно. Та да си направим сметка в момента дали се заслужава да се излезне при положение, че това е най-лошия вариант, който ще е безпредседентен, между другото, ако стане. Дори това нещо ще за мен е много малко вероятно да стане и ще е безпредседентно, понеже в предните булпазари въобще не слизаме никога да тестваме стария връх. Много-много нагоре повече се разпъват Нещата доста по-продължително. Този път беше доста кратко. За мен това беше доста кратко. В други следващи видеа ще видим как може пазара да не изненада от тук нататък. Какво е общото, което очакваме повечето хора, и какво наистина пазара може да измисли, за да изненада всички. Понеже в последните месеци пазара за мен изненада абсолютно всички. Никой не предвиждаше толкова бързо покачване до 64 000 долара никой не предвиди огромен спад, който за bull Market, за тази експоненциална фаза след пробив на стар връх е доста голям спад от над 50%, камо ли пък някой да предвиди 3 месеца sideways или движение на страни. Тоест биткоин и крипто като цяло продължава да изненада от всички и продължава да най-вероятно да чупи модели, да чупи индикатори по начин по който за сега не е трудно да си представим. Има вероятност и това да вече да не е 4 годишен цикъл, да е доста по-дълъг, както казах с, в предни видеа с мини бу и бер цикли, но в един по-голям тренд нагоре. Това вече може да се обсъди в следващите видеа. Набързо като финал за това видео, в това видео искам да кажа, че формата на канала малко ще се промени. Ще се опитам да правя във всеки делничен ден по едно видео до момента в който пробием стария връх от 64-65 хиляди долара. Аз харесвам биткоин много повече в ситуацията, в която е в момента. Много по-скептичен бях тук, когато толкова бързо се изкачахме. В момента, честно казано, съм по болиш вече, въпреки, че говорихме кой е най-лошия вариант. Затова до този момент ще се постарая да правя видеа много често. Съответно, очаквам а, въпроси под всяко едно видео, за идеи за следващото видео, за какво точно да говоря. Като ясно осъзнавам, че и качеството на съдържанието ще поспадне, понеже ще има доста повече информация. Взел съм си една тетрадка, където се записвам, когато ми дойдат идеи за ново видео, видео, когато изслушам някой подкаст или изгледам друго видео в YouTube или видя нещо интересно в Twitter. За хората, които са по-наясно с крипто, може би не всяко видео ще е интересно. Но за тези, по-голямата част от вас, които сте абонати от скоро на канала, мисля, че ще е интересно, понеже пак а, и друг път съм споменал, над 50%, дори 60-70% от новите абонати са само за последните няколко месеца. Тоест, момента на интереса, когато се вдигна, той вкара доста нови хора на пазара. Повечето от тях в момента са на загуба. И за това споделям малко размишления исторически какво е се е случвало с цената, за да не се взимат прибързани решения. Като пак, както всяко едно видео, ще продължавам да го повтарям. Винаги мога да греша. Грешал съм до сега. За доста неща съм бил прав, но и за доста съм грешал. Не е финансов или инвестиционен съвет. Поздравя на всички. Хубав ден. Очаквам коментари отдолу. И до утре най-вероятно.